Шестая глава. Диверсия. Эдуард Успенски. Щом възрастните си легнаха ходилен и новините на деня се измъкнаха от ходилника и прибраха бомбона, след това се застягаха за път. Трябваше да отида до най-близката телефонна кабина и да позвонят в управлението за резервна четка. «Вземи си оръжие», каза радиомайсторът. «Не е ли човек какво може да се случи?» «Не се безпокой», отговори ходилен. «Не ми и за първи път». Те се облякоха по-дебело и излязоха в сребристотата тъмнина на нощта, а Иван Иванович и момчето станаха в къщи да пият чай. «Иван Иванович», каза Прахосмукачев, «вие защо не се преквалифицирате на електротехник и не преминете в съвременните електрически часовници?» «Стар съм вече да се преквалифицирам», отвърна Буре. «Пък ми е жал и за майсторството, ние старците сме упорити хора». Ето, например, имам един приятел, Иван Валс. Той живее в Роял. Колко пъти го съблазняваха да отиде на работа в пияната. Сега вече апартаментите са малки, няма място за рояли, търсенето на пияна е огромно. Но той не иска да отива в пияно, жал му е за майсторлъка. Макар, че там работата е по-лека. Всички сме такива. Не искаме да напускаме вещите си. Затова старините неща работят толкова добре. И пушките, и цигулките, и полилеите, и самоварите. И какво ли още не? Да можех да си имам ученик, да му предам всичките си тайни. Управлението не може ли да ви изпрати ученик, попита Прахосмукачев. Лесно е да се каже, отговори Буре. Тези часовници са вече рядкост. Търсенето им не е голямо. Учениците са нужни на други места. После ще се сетят, но вече ще бъде късно. В този момент малката лампичка над масата замига и угасна. Какво става? Замисли се Прахосмукачев, токът ли спря? Той извади фенерчето си. Почакай, Иван Иванович, ще отида да видя, може би нещо, кабелите не са наред. Не, по-добре вие почакайте, младежо, възрази Буре. Аз ще отида. Времената са напрегнати, не забравяйте, че ни обявена война. И той излезе, минаха 5 минути, но Буре не се връщаше. Не се върна и след 10 и след 20 минути. Прахосмукачев сериозно започна да се тревожи. Все един по-голям гаечен ключ излезе от ходилника и тръгна покрай кабела към контакт. Стоп, изведнъж си каза той. Кабелът е пригризан. Това са мишките. Иван Иванович е загубен и бегом се хвърли към ходилника. Ходили ни новините на деня обиколиха вече 3 телефонни кабини. 2 автоматите бяха счупени, в третата автоматът работеше, но нямаше гаранционно човече. Зарамя дъжд. Едва в четвъртата кабина и провървя. След условния сигнал 4 двойни удара по стената, при тях се спусна изящна нейлонова стълба с метална стъпала. Като изтърсиха добре дрехите си, майсторите побърсаха да се изкачат. Гаранционната стая беше новичка, като от изложба за съвременно обзавеждане. Навсякъде пластмаса, дърво и метал. А може би дърво като пластмаса или пластмаса като дърво и метал. Блестящи дръжки, сгъваеми легла и прибираща се в стената маси. И стопанинът беше като от изложба, добре сресен юноша с бяла нейлонова престилка. Той ремонтираше извадени от стената прибор с надпис «Брояч на постъпилите монети». «Седнете», махна той с поялника на влезлите майстори, «аз ей сега ще свърша». На масата до него имаше наушници, откъдето се чуваха откъслични телефонни разговори. «Никак не е прилично да се подслушва чужди телефонни разговори. Голяма работа», отвърна телефонистът. «Нямам телевизор, нямам радио, какво да правя вечер, освен това никой не ми забранява». «Какво да правиш ли?» каза ходилен. «Да беше измислив средство срещу нези, които чупят автоматите. Докато стигнахме до вас, срещнахме два щупени». «Защо пък аз да мисля?» възрази юношата. «Нека мислят в управлението. Те са повече и между тях има даже плешиви». «Както виждам, вие на това управление като на Господ се надявате. А собствените ви глави за какво са? Да носите нейлонови шапчици ли?» «Как се казвате?» намеси си новините на деня. «Слава се казвам. Можебиев, а службено 01. «Та така, уважаеми 01, ние незабавно трябва да се свържим с управлението», каза ходилин. «На което не трябва да се надяваме като на Господ», продължи младият човек. «Едно на нула», засмя се радиомайсторът.
Но поправи го, може би. Между другото, аз дадох предложение за унези, които чупят автоматите, да се монтират специални мастилени пръскалки или бухалка на пружина. Ти удръж автомата, пък тя тебе, със същата сила. И какво? Попита новините на деня. Нищо, отказаха. Не било възпитателно човечно да се цяпат хулиганите с мастило. Те сигурно искат, когато хулиганите чупят автоматите, в отговор да се включи възпитателна плоча с музика. Мило хулиганче, не дай моля ти се да чупиш нашето автоматче. Бъди умничко. Добре, прекъсна го Ходилин. Дайте ми управлението, друг път ще поговорим на тази тема. След малко той вече крещеше в малката телефона слушалка. Как така не можете да изпратите? Няма да стигне бензинът на хеликоптерчето ли? Ама няма нужда то да лети и до самото Дорохово. Нека кацне на покрива на електричката и ще дойде с нея. А от гората е съвсем близо. Ние ще нарисуваме кръст на телефонната кабина. Там ще оставите четката. Кой прие поръчката? Петров? Внимавайте, Петров утре четката да бъде тук. Обажда се Ходилин. Край. Поздрави на великия трансформатор. Той сложи слушалката. Слава, от тук може ли да се качим на покрива? Има ли стълба? Няма нужда да се качвате, отговори юноша. Тръгвайте, аз ще нарисувам кръста. Когато Хладилин и радиомайсторът се върнаха в къщата, посрещнат ги разтревоженият прахосмукачев. Иван Иванович изчезна, мишките го откраднаха. Какво да правим сега? Хубаво се наредихме, възкликна радиомайсторът. Така си знаех, няма да свърши добре тая работа. Ходили се замисли, после огледа кабела. Мисля, че Иван Иванович няма да се случи нищо лошо, каза той. Щом се сетили да пригрезят кабела, ще се образят, че е по-изгодно да заменят пленника за сирене или за салам. Иначе и защо име? Дали ще се сетят или няма да се сетят, не мога да знам, каза новините на деня. Аз ви предупреждавах, Иван Иванович не биваше да идва с нас тук, предчувствах го, знаех си аз. Излишно е да спорим, прекъсна го Ходилин. Ето какво ще направим. Първо ще извадим бомбон от обвивката, второ ще сложим обвивката пред дупката и трето ще се приготвим за това, че момиченцето на стопаните ще започне усилено да ни търси. И какво ще стане? Попита радиомайстор. Ще видите. На сутринта първата работа на Таня беше да се развика. Мамо, мамо, гледай, бомбонът го няма. Нали ти казах, значи човечета да ги има. Мамо погледне, видя обвивката на пода край дупката на мишките. Има ги, има ги, каза тя. С четири лапички и сопашници, казват си мишки. Не, не са мишки, възрази Таня. Мишки са. Аз пък ти казвам, че не са мишки. Добре, прекъсна спора мама. Ще сложим капан през нощта и всичко ще стане ясно. Сега разбрали ли защо оставяхме обвивката? Попита Ходили момчето. Разбрах, за да сложи майката капан. А какво ще стане по-нататък, чичо Ходилин? Ще видиш. По-нататък ще бъде още по-интересно.